Добър вечер, дами и господа! Това са новините днес на телевизия Загора. Сградата на болница Тракия Център ще засияе в зелено във вечерните часове на събутния 5 октомври. Болницата ще бъде осветена от 35 ярки прожектора в знак на подкрепа за донорството и трансплантацията на органи, които спасяват човешки животи. Инициативата е на Министерство на здравеопазването по повод Европейския ден на донорството и трансплантацията на органи 5 октомври, който съвпада из празника на Стара Загора. По същата причина в зелено ще бъде осветена и сградата на общината. 39 художници ще представят своите произведения в есенен салон 224. Експозицията може да бъде разгледана от 5 до 25 октомври в изложбена на зала Лубор Байер. Колко са селектираните творби и кои са видовите изобразително изкуство, Милена Лагенски разказва. 32 о издание на изложбата Есенен салон организират местното представителство на Съюза на българските художници и Община Стара Загора. Ежегодната среща на творците с публиката ще бъде открита по традиция на връх празника в изложбена зала Лубор Байер от 18 часа на 5 октомври. 1993 година съществува да. по тази форма като от 60-те години всъщност се провежда на... От началото на 60-те се провежда на това място. Дори тая година имаме един лек реверанс от моя страна, може би, към историята на самата зала и въобще като да. топос, като дом на художниците в някаква степен. Нали, всички знаем, че е имало истински дом на художниците, но в момента го няма, така че този може би се остава един такъв символичен от 60-те години до сега иначе казано, от 93-та я организират колегите в този вид. Преди това е била окръжна художествена изложба. Де факто, миналата година бяхме обявили, че това е 30-то издание, но всъщност една грешка съм допуснал. 31-го е била миналата година, тая година е 32-го съответно издание на тази изложба винаги е имало жури, поради причината, че е имало и награден фонд някакъв или някаква награда под някаква форма, която към, така аз направих едно малко да речем скромно проучване, но така и колегите нямат точни спомени и най-вече точни документи през годините каква е била наградата, от кога всъщност даваме като награда от кога има трет... парично измерение също? Или? А, парично измерение аз мога да кажа смело, това е от 2020 година. Uh -huh. а, когато всъщност, ако не греша за първ път, господин Тодоров посети тази изложба, съответно с него го решихме на място това нещо. А, но иначе преди това винаги си имала наградата бронзовия плакет. Да на Александър Козаров Тракийски конни, който също ми беше любопитно от кога точно се дава, но така и не можах да стигна до някакви точни отговори, но винаги е имало жюри, поради простата причина, че е имало някакви награди под някаква форма. И последните две години, това издание и миналото се обръщаме вече и към СВХ в София, към Централния СВХ, за да може те да излъчат жюри. Което а, така да има една м странична гледна точка. Жури, излъчено от Съюза на художниците в състав Никола Енев, Богомил Живков, Милена Лагенски и Петър Петров, номинира 39 участника с 53 творби. Уникално за това издание е очредяването на ново отличие награда на СБХ, изразена в парична премия, редом с традиционната награда плакет на Александър Козаров, осигурена от община Стара Загора. След селекцията, мисля, че останаха 40 автора с 55-60 картини. Имаше ли отхвърлени автори? Има отхвърлени. Да. То всеки път има. Да всеки има, то е нормално, е, то да, е нормално да, е, да. да. Това е напълно нормално това, като процес. Това, за това е селекция, да. За това, това, точно това обсъждахме вчера и с колегите, че ако няма отхвърлени, няма да е нормално. Да, да. Uh, едно, че залата ни ни го позволява и второ, че все пак се гони м и някакво качество в някаква степен и въобще някаква посока на тази изложба. Да. Uh, да, мисля, че около 60 на човека, 50 и няколко 60 човека участваха с почти двойно по-голяма бройка uh, твърби, но пак казвам след селекцията 39-40 човека с uh, 55-60 Върби. Ако потърсим корените на днешния еселен салон, неминуемо ще стигнем до първите окръжни художествени изложби през 40-те години на 20 век Стара Загора. В началото на 60-те пък изложбите ще срещнат своя нов дом. В салона на новата изложбена зала, в сега стоящия се блок южно от окръжния народен съвет. А през 1993 ще сменят името си с новото еселен салон. Колкото е обичайна тази изложба, въпреки че може би вече звучи като клише, всеки път си го казваме, но колкото и да е обичайна, толкова е и различна тази изложба. Както винаги отразява моментното състояние на различните колеги, техните емоции. Там всеки автор може да участва с до две до три произведения. До три, твързди, до три, произведения, да. до три произведения, като няма значение в в кой раздел са. Дали ще бъдат малка пластика, дали ще бъдат живопис, графика или рисунка. Uh -huh. Това, което прави впечатление, но не мисля, че има смисъл дори да се анализира, е, че има малко скулптори този път, за разлика пък от примерно юлската ни изложба, рисунка и малка пластика, където имаше бум на малката пластика, тук пък обратно, не знам по какви причини, честно казано не съм разсъждавал, най-много, както винаги, е живописта рисунката може би на второ място и малко графика. Експозицията може да бъде разгледана до 25 октомври. Серем кандидати ще се борят да бъдат избрани за кмет на Млада Загора. Те ще представят своите концепции на публичен дебат. Победителят ще получи ключа на градени на ритуала на 5 октомври. В Стара Загора предстои традиционния избор за кмет на Млада Загора, инициатива с над 20 годишна традиция. Събитието ще се проведе на 4 октомври от 17.30 в залата на регионална библиотека Захари Княжески. На вечерието на празника на Стара Загора Младежки общински съвет, представители на Старозагорските училища и жури избират градоначалник на Млада Загора. Първият кмет на Млада Загора е избран през учебната 1997-1998 година. Седем са кандидатите, които ще се борят на вота за кмет на Млада Загора през 2024 година. Те ще представят своите концепции на дебат пред публика и жури. Журито разглежда кандидатите по определени критерии по 10 бална система за първи и 5 бална система за втори и трети кръг. От 19 до 29 септември бе в ход кампанията за събиране на кандидатури за кмет на Млада Загора сред ученическата общност. Пет членното жури, съставено от млади активни хора, ще оценяват кандидатите по предварително зададени критерии. Оригиналност на идеите, логика и яснота в изложението, аргументираност при излагане на идеите, сценично поведение на кандидата за млад кмет, речева култура, въздействие върху публиката, емоционална овладяност, чувство за хумор, Езикова грамотност и други. В избора на Кмет млад... на млада загора участват и по трима делегирани представители, предварително избрани от образователната институция. Те ще гласуват тайно в отделно обособено помещение. През тази година има два нови регламента за участие в изборите. Единият е свързан с възрастта на кандидатите, които трябва да са 10 или 11 клас. Другата промяна е задаване на казус по значима тема, като например училищното пространство, училищна общност и други, по които ученикът трябва да даде решение. Кандидатите ще преминат през три кръга. Първият, всеки един от тях, ще се презентира самостоятелно, както и ще представи своята визия и програма за работа за периода на мандата. Във втория кръг журито ще зададе въпрос на всеки един от кандидатите, свързан с визията и програмата за работа за периода на мандата. В третия кръг представителите на журито ще зададат един казус за всички кандидати по една от предварително зададените теми. Изборите печели участникът, събрал най-много точки от гласуването на журито от трите кръга и от прекия избор на делегираните представители. Новоизбраният кмет на Млада Загора ще участва в тържествения ритуал за издигане на Националното знаме на Република България на 5 октомври, ден на Стара Загора. По традиция той ще получи и ключа на града. На 16 октомври пък ще изберат млад омбудсман на Млада Загора. Гимназистите все още могат да подават документите си в офиса на обществения посредник на Стара Загора. Традиционният конкурс за избор на двойката млад омбудсман и негов заместник е обявен за открит от обществения посредник на общината Иванка Сотирова. Млади хора с повишено внимание и интерес към обществено-политическия живот могат да подават документите си за участие в конкурса още от днес, 25 септември. Крайният срок е до 9 октомври в офисът на обществения посредник между 10 и 17 часа. Критериите за кандидатстване са посочени в правилника и регламента за млад омбудсман на сайта на общината. Самия конкурс за 2.24-2.25 е насрочен за 16 октомври от 17 часа в заседателната зала Славейков на Ощината. Още градски туристически поход ще се проведе в празнешната събота 5 октомври в околностите на Стара Загора. Събитието е посветено на Световния ден на хоринето и ще започне в 8 часа. Сборния пункт е пред сградата на Ощината. Традиционната проява се провежда съвместно с общината и туристическо дружество Сърни на гора. Маршрутът включва преход в посока парка Язмото, където ще бъде направена кратка почивка и ще продължи до квартал Дъбрава. След това ще се върнат обратно до парка Язмото. Продължителността на похода е около 4-5 часа. Спортното събитие цели да се популяризира ходенето като физическа активност и неговата роля за здравето, добрата форма и работоспособността. Организаторите уточняват, че походът е подходящ за от всички възрасти. Не е сложен, изисква Спортни обувки, дрехи и храна, достатъчно вода, евентуално и дъждобран. При дъждовно време той няма да се състои. Канят млади любители на рисуването да се изявят в националния конкурс Моя празник. Най-талантливият ще получи специалната награда на общината, а с одобрените от журито творби ще бъде подредена изложба, информират организаторите. Старт на деветото издание на националния конкурс за рисунка «Моят празник» обявиха днес неговите организатори – Център за подкрепа за личностно развитие и Община Стара Загора. Крайният срок за предаване на художествените творби е 4 ноември, информират от Центъра. Целта на конкурса е да се даде възможност децата и учениците да изявят творческите се заложби, а и да се стимулира интересът им към традиционните български празници. Организаторите се стремят към осъщ на културен обмен, създаване на условия за установяване на контакти, сътрудничество между децата от страната и приобщаването им към изобразителното изкуство. Конкурсът е индивидуален и се провежда в две възрастови групи. В конкурса могат да участват твърби живопис, графика и рисунка, а материалите и техниката си по избор на автора. Форматът на твърбите е 35 на 50 см. Изпратените твърби стават собственост на фонда на центъра в Стара Загора, предупреждават организаторите. Безплатна зелена зона по време на празничния съботен ден старозагорци и гости на града няма да заплащат за кратковременно паркиране в рамките на зелена зона на 5 октомври. На 7 октомври понеделник работното време на зоната е обичайното от 8 до 18 часа. Богата спортна програма очаква Старозагорци по повод празника на града 5 октомври. Спортни турнири и парад на ретро автомобили ще зарадват гражданите в празничния ден. Богата спортна програма очаква всички жители и гости на Стара Загора по повод предстоящия празник на града 5 октомври. В празничния ден жители и гости могат да се включат в общоградски поход. Сборния пункт е през градата на община Стара Загора. Емблематичният за града парад на ретроавтомобили ще събере на едно място малки и големи любители на автомобилната индустрия. В парк артилерийски от 10 часа в съботния ден, присъстващите ще могат да разгледат над 350 ретро автомобила. На празника на Стара Загора паралелно ще се провеждат и редица турнири. За поредна година в града на Липите ще се проведе международен и национален турнир по спортни танци. Началото е в 9.30. Е място спортна зала Стара Загора. Тази година събитието е мащабно, тъй като се очакват гости от цяла Европа. На 14-то издание на турнира по тенис на маса на едно място ще се съберат над 100 професионални състезатели и любители. Турнират ще се проведе на 5 и 6 октомври в спортна зала Иван Вазов. Традиционният турнир по тенис на корт за купата на кмета ще се проведе на 5 и 6 октомври от 10 часа на тенис кортовете над стадион Бероя. Също на 5 и 6 от 10 на северния бряг на езеро Загорка ще се състои турнир по риболов. Лекоатлети на възраст 14-15 години тази година ще се състезават в лекоатлетически турнир Берое – тристранна среща. В залата по гимнастика на стадион Берое от 10 часа около 90 деца и младежи разпределени в отбори ще участват за поредна година в турнир по спортна гимнастика. От 11 часа в парк Зелен ще демонстрират издръжливост участници в различни възрасти в състезание по кросфит. В същия част, но на друга локация, парк Станционна градина, любителите на кучета ще могат да се включат на националното изложение на каракачанските кучета. Събитието започва от 11 и е в памет на известния строзагорски художник Светлин Стоев. Скейт паркът на Стара Загора за поредна година ще е домакин на събитие. Спортните събития по повод празника на Стара Загора продължават из пълна сила и след празничния 5 октомври. И накрая, седми фолклорен фестивал от Игнажден до коледа, традиции и съвременно ще се проведе на 7 декември в село Дълбоки. Срокът е до 25 ноември, няма възрастови ограничения. Целта на фестивала е да се запази и предаде богатството на българския фолклор, свързан с зимните празници от декември до месец март. Така се разделяме повече на сайта ни. Приятна и спокойна вечер!